Родена в семейството на световно известния италиански актьор Нино Манфреди, Роберта съвсем естествено тръгва по неговия път, без да се вслуша в съвета му. Не се занимавай с това, прави нещо друго. Роберта, какъв беше баща ви? Колко време имаме! Баща ми беше истински космос. Много личности събрани в един човек. Беше изключително щедър, хуманна личност, в смисъл, че обичаше много хората и те го разбираха. Не беше само добър актьор, искаше винаги публиката да е доволна. Да излезе от залата след филма с усмивка и удовлетворена, че е похарчила парите за билета, че е прекарала добре неделята или вечерта. За него беше много важно никога да не изневерява на публиката. Много внимаваше за текстовете, избираше ги със строгост. Даваше ми да ги чета, питаше ме какво мисля. Много държеше на мнението ми и казваше: но това публиката не го очаква от мен. Няма да ми повярва. Не е за мен. Или искаше да се поправи сцената и да се нагласи така, че героят му да бъде по-истински и историята да е достоверна. Всичко това, което избираше, трябваше да бъде истинско. Doveva essere credibile. Ma insomma, signor commissario, sempre i poveracci ci devono andare mezzo. Роберта се утвърждава въпреки това като звезда в телевизия Рай, като актриса снима сериали и филми. Учи в Америка в прочутото студио на Ли Страсбърг, откъдето тръгва кариерата на Марлон Брандо, Робърт Де Ниро и Ал Пачино. Са тути соспеттабили угуали, но? Анджела. Чао, Белла. Адесо се презента, ер марешалло Джиралди. Кой е любимият ви филм и защо? Вари филм. Любими са ми различни филми от различни периоди. Трябва да кажа, че още като дете филмът, който ме развълнува повече от всички други, беше Хляб и шоколад. Разказва до известна степен историята на баща ми. Той е дете на емигранти и е живял всичко това. Животът на хора, които отиват далеч да търсят работа, разделени от семейството си. Другия филм, който изигра фундаментална роля в моя живот, беше Пиноккио. Да видя баща ми в ролята на Джепето. Толкова крехък, с такава нежна душа, така привързан към това дете, едно парче дърво, толкова човечен. И после да го видя да падне в морето и да бъде погълнат от кита и да не знаеш дали е жив, дали ще успее да се спаси. Пиноккио е останал в сърцето на много хора, които не знаят нищо за баща ми и не са гледали нито един от филмите му. Говоря за младите хора на 30 години. Но всички са гледали Пиноккио, защото всички сме били деца. Това е филм за детството. Филм per l'infanzia. Как и кога разбрахте, че баща ви е известен актьор? A scuola. В училище, тъй като баща ми никога не идваше в училище. Не разбирах защо. Участвах в различни представления за края на годината. Бях много добра като ученичка и държах много да ме гледа. После един ден разбрах защо. Беше дошъл до оградата и мисля, че беше направил само един метър, защото се готвяхме за театър, а нямаше публика. Питахме се, защо не идва никой? Къде са всички родители? И изведнъж учителите разбраха защо. Всички бяха около баща ми. Искаха да правят снимки или да чуят някаква негова шега, а той не можеше да направи и крачка. После малко по малко успяха да докарат хората до театъра, но баща ми вече беше изморен. Взе колата и реши да си отиде вкъщи и каза: стига работа, не издържам повече. Беше ли различен Нино Манфреди от дома? Не бих казала. Беше меланхоличен тип. Страдал много живота си. Цялото юношество е прекарал санаториум. От 14-та до 18-та си годишнина не е бил посещаван от никого от семейството. Бил е в изолация заради туберкулоза и на двата дроба. Баща ми е бил много болен, но обичал много живота. Единствен той оцелял в отделението. Всичките му приятели са починали, дори годеницата му от женското отделение. И тази негова вяра в Бога намира отклик в Заполучена благословия, автобиографичен филм. Той винаги питаше: защо точно аз? Защото само той се е спасил. Това сериозно страдание остава дълбок отпечатък в душата му. Не успява да живее юношеството си. Когато излиза от болничното заведение, са му казали, че не може да целува никого.
не може да има отношение с жена. Тогава са мислили, че болестта е заразна и той години наред живее с чувството, че е опасен. Затова имаше глад за любов, за прегръдки, за физически контакт, извън нормалните норми. Всъщност това, което ми липсва най-много от баща ми, са прегръдките му. Той обичаше да притиска хората, дори феновете си. Когато го срещнаха хора по улиците, първото нещо, което правеше, е да ги прегръща. О, прекалено се вълнувам и много страдаше заради това. Човечността му идва от преживяното страдание. Разбираше страданието на другите и затова успяваше да го изиграе, защото е изживял всичко това. Era quello che lui ha vissuto. Как се чувствате, когато хората непрекъснато ви разпитват за истории, свързани с баща ви? Относно работата му се разказват различни епизоди и истории. Хората или го обичаха, или го презираха. Баща ми беше митологична и малко странна личност. Работеше до последния момент. С текста на различни епизоди, за да усъвършенства героя, да създаде шеги. Търсеше комичния момент. Имаше тази магическа сила да успее, дори и в най-драматичните моменти, да те накара да се засмееш. Това е странно, защото, например, в Хляб и шоколад виждаш го да излиза от тунела, когато слиза от влака и решава да остане. Ти виждаш този човек с куфар, излиза навън, разбираш какво го кара да страда, но в същото време те кара да се усмихнеш. Успява да комбинира добре болката с радостта. Нещо съвсем нетипично. Всичко беше плод на много работа. Никога не беше доволен и много режисьори и автори не понасяха, че се намесва в работата им, че поставя толкова високо личността си. Това е причината много големи режисьори да не работят с него. Никога не е работил с Фелини, Висконти. Работеше с тези, които разбираха, че усърдието му допринася за успеха на всички, за целия филм, не само лично за него. Най-важният урок, който научихте от него. Уважението към другите. Имаше голям респект. Никога не караше да го чакат другите. Беше най-точният човек на света. Винаги пристигаше пръв, а когато свършеше работа, оставаше да помогне на някой млад актьор, който имаше сцена с него. Ако трябваше да подкрепи някой, го правеше с удоволствие. Имаше голямо уважение към труда, към храната. Никога не хвърляше нищо. Ако вкъщи останеше храна, пръв изяждаше, познавайки бедността като емигрант. Уважението към природата, животните, към хората, към планетата. Това ми е останало от него. Ето ни отново, ние с шеф Живко Джамяров. Сега отварям тази прекрасна наша фурна и изваждам нашите пълнени гъбки. Ето вижте как трябва да стоят. Ето така, шеф, няма никаква философия, както се казва, да, тази рецепта. Плейтве, моля. Почваме. И искам да попитам, супер храните и какво трябва да не прекаляваме и с тях. Слушам ви. Най-добре да се обърнем към българските, например арония, боровинки, горски плодове, глухарче, всичко, което е пълноценно като растителна храна. И това е предостатъчно, според моите разбирания. Боб, леща? Може и тях. Важното е да е пълноценна храна. Колко пъти в седмицата хора, които не са вегетарианци и вегани, но искат да си направят една профилактика, ще е достатъчно в седмицата колко дена да са на растителна, да храна. Ми хубаво е, ако може да не ядат месо всеки ден, примерно да ядат, да кажем, 2 или 3 дни в седмицата само животински продукти е оптимално. Твоята програма за седмицата, за месеца, освен храната, какво друго? Освен с цяло пълноценна растителна храна, аз правя медитация и също при възможност гледам да се наспивам достатъчно и да се движа сред природата, така на въздух и движение. Това е. Сън, добра храна, балансирано. А да има ли такива гладувания? Междинни гладувания може да си прави човек и също някакви, примерно пролета, по-дълги гладувания, но това трябва да го прави с опит и с лекар.
Значи да не Днес, чакаме... никога сам. Да не чакаме инсулт, да не чакаме инфаркт. Просто започнете да се храните, започнете да се движите, започнете да се почивате, да спите, да слушате хубава музика, нали така? Да, по-малко стрес. Еми, това е най-важното и просто човек, като прави добра превенция, по-рядко ще се среща с лекаря. Честит рожден ден на баща ти. Благодаря. Нали? Да, мерси. И на всичките родители. И на всички, които празнуват днес. А сега реклами. И започвайте. Поп-фолк певицата Теодора с първо интервю след завръщането й от Щатите.